Ето, току пристигнахме в залата. Ама, по всяко момento ще свикне. Време и изглеждаме обстановката. Демон, Сашо, Сава, Бео, Гръмпи и Секси Демоник или Мърга Хело. Някакъв фен тук, малко дотичка. Самото му. Няма как да се присъединим към него, защото времето в залата се заплаща, а ние не искаме да го заплащаме. Шпионираме чуж комп. За съжаление няма порно. Залата не изглежда много зле, по принцип не обичам такива депресарски зали, ама ще го правим. Какво да пусна? Куката ме бъджа, бе. Това Сторм, бе, човек. Това е кука. Не, бе, той виж бъджа, бе, знаеш каква кука направи. Има толкова много време и не знам какво ще правим. Смисъл не е, да. Какво ще има създадат, човек? Аз се посещ малко. Операторката на Doom. Не, да разбира.